Обявяваме кампанията Яко Еко в къща за гости фамилия Фантастико в Китен. Кампанията Яко Еко е нашият начин да се грижим за природата и за вас. Всяко ястие ще бъде приготвено с пречистена ионизирана вода по японска технология, която е не само полезна, но и щадяща околната среда. Използваме продукти с внимание и отговорност, за да минимализираме отпадъците и хранителното разхищение. А ето и нашите специални цени през лято 2025. От 1 до 19 юни 70 лева, от 20 юни до 4 юли 85 лева, от 5 до 19 юли 100 лева, от 20 юли до 22 август 115 лева, от 6 до 13 септември 70 лева. Нашият All Inclusive Light пакет включва закуска, обяд, следобедна закуска, вечеря и напитки. Не чакайте, резервирайте своето място в къща за гости фамилия Фантастико, град Китен още сега. Обадете се на телефон 0887 37 000 или ни пишете във Facebook за допълнителни въпроси. Къща за гости фамилия Фантастико. Очакваме ви за едно еко лято.